Уморен си, претоварен си, спиш по 5 часа и си казваш: стига, ще наема някой да ми помогне. Звучи логично, само че не винаги. Понякога това е най-бързият начин да си докараш повече проблеми, а не по-малко. Днес ще ти кажа кога да не наемаш човек, защото понякога най-доброто решение е да не правиш нищо или да оправиш себе си първо. Наемането на човек не решава хаос. То умножава хаоса, ако нямаш основа. Представи си, че готвиш в разхвърлена кухня. Няма подредени продукти, няма чисти съдове, няма ясно кой какво прави. И решиш да наемеш още един готвач. Какво ще се случи? Ще стане още по-голяма бъркотия. Защото новият човек няма да знае къде какво стои, ти няма да имаш време да му обясняваш и накрая и двамата ще сте изморени и разочаровани. Същото и в бизнеса. Ако нещата не работят с теб, няма как да работи с човек до теб. Как да разбереш, че не е момента за наемане? 3 неща. Първо, нямаш процеси. Няма записано как се прави основната работа. Няма чеклист. Няма кой какво прави и кога. Всичко е в главата ти. Новият човек ще пита, а ти няма да имаш какво да му дадеш. Второ, нямаш ясна роля. Не знаеш какво точно ще прави той. Да помага малко от всичко. Това не е работа. Това е рецепта за разочарование. И трето, най-важното. Новият човек да реши хаоса. Да вляза като супергерой, да оправят нещата, които ти не си оправил. Ако имаш някой от тези 3 признака, спри. Не наемай. Първо оправи основата. Новият човек не идва с суперсили. Той идва с въпроси. С нужда от опътване. С период на адаптация. В който не само не помага, ами понякога дори забавя работата. Защото трябва да го учиш. Това е нормално. Ами ако ти самия не знаеш отговорите, какво ще го научиш? Ще се учите заедно в движение, а ти нямаш време. И накрая двамата сте разочаровани. Той защото не му дават яснота, а ти защото той не ти оправя проблемите. Резултатът – повече напрежение, повече текучество, повече главоболие. А ти си мислил, че наемането ще ти помогне да спиш по-добре. Какво да правиш, вместо да наемаш веднага? 3 стъпки. Първо, опиши основните си процеси. Колкото и прости да са. Дори 5 точки на лист А4. Кой какво прави, в какъв ред, с какви инструменти. Това не отнема повече от час. Второ, напиши 5-6 изречения за ролята. Не длъжностна характеристика с 50 точки. Ами какво точно ще прави този човек, за да ти облегчи деня? Трето, дали проблемът не е в това, че правиш неща, които изобщо не трябва да правиш? Може да не ти трябва човек, за да спреш да правиш нещо. Откажи си от лош клиент. Автоматизирай една задача. Кажи не на проект, който те дави. Понякога решението не е още един човек. Решението е спре да правиш глупости. И така, не наемай, за да ти е по-лесно. Наеми когато ти е трудно, но знаеш точно какво искаш. Когато имаш процеси, когато ролята ти е ясна, когато не очакваш новия човек да свърши твоята работа. В противен случай, оправи основата първо. Спести си пари, време и разочарование. Ако искаш да проверим заедно, готов ли си за наемане, не преди да пуснеш обявата за работа, линк в описанието.